Ей тук. Давай се. Чакай. Какво пише? Чакай, да го маха. Майната ти за съхранение. Smart Arcade BG, я да видим сега. Майната ти за съхранение, добре. Добре. Запишете тази новина. Виж бутоните. Запишете тази новина. Мнение и аргументи. Добре. Добре. Може да видя? Добре. Студент. Аз съм студент. Може да видя? Така, тук имаме копче мамка му. Мени сутрешна закуска, цена 4,10. Мамка му. Много скъпо. Дай надолу, какво имаш? БДС. Кое е БДС? Къде видиш БДС? Това значи, че по един специален стандарт. Мисля, че е нещо. Виж какво пише? Алергия. Да, алергия. Алергия. Дай надолу. Не, това са алергии, седно. Тук е То се казва алергени, ето, както е тук. брасно, глутен, ойл, грит яйца. Брасно, да. Някой трябва да си прави спелчек. Брашно, глутен. Сандвич с масло и сладки, 100 грама. Сандвич с масло и сладки 100. Добре. Пълно зрех. Кое? Пълно зрех. Виж хляба кафе. Да видя? Пълнозрен хляб. Добре. Да видя? Дай надолу. Следовен закуска Данон Активия. Добре. Ето само да видите тук Vision меню има. Тук Vision меню. Да. За Vision. Vision меню. Окей. Добре. Безплатно ритуално меню. Оле. Виж меню визия. Нали? Дай ритуалното. Къде отиде? Тератор, кисело мляко, кръставици, Кръставица. олио, сол. Добре. Добре, тук няма грешки. Салата кръставици с сирене. Поне са консистентни. С няколко сирена. Нали? Да, кръставиците си кръставици. Лазаня, болонезе, паста, маса. Маса. Мале е това. Бая ще трябва да вчиш. Доматин сос. Доматин сос. Пикантна маса. Пикантна маса. Значи имаш една нормална маса и една пикантна маса. Масалъки моркови. Алергени. Брасно. Глутен, ойл, мъд. Кал. То по масата някой, ако се е качвал с обувки, ще има и кал. Пило с зърна. Пило с зърна. Пилешко месо, грач, лук, Грач. то место Виж брашното, виж брашното. Брашно. Брасно глутен. Брасно глутен. Грах яхния. Грах, лук, моркови, домати, олио, сол, брашно. Добре. Алергия, Давай надолу. После ще избера купон, нали? Да. Меню... Пак има Vision меню. Леле. И мамка му. Това е само за визионери. И мамка му, брат. Още са. Така, сандвич кашкавал. Тесто на сандвич. Може би ти сам трябва да си го направиш. Имаш тесто, трябва да си го изпечеш на питка и после си сложиш кашкавал. Глутен, маси яйца. Виж какво пише. Да видя къде се смеете. Кристия мазни. Къде се смеете? Виж второто. Мазни яйца. Виж това. Връзки. Браво, да изкара кула. Има връзки, човек. Връзки. Няма ли смачкане? Окей, добре. Значи смачкани сливи. Дай надолу. Дай, че ми свърши лентата. Мази яйца. Дай, че ми свърши. Vision меню отново. Пълноженист хляб. Аз вече плача, човек. Добре. Давай, какво има? Шумка, кашкавал. Ай, тук има смачкани сливи и връзки. Добре. Гле. Давай.
Шоколадово суфле. Шоколадо покритие вкус. Виж, Покритие. на това са му сложили вкус. Другите си са безвкусни, бе. Захар масло. Брасно, глутен, какаово. Да. Какаов глутен. Има и грит. Грит. Ти обичаш ли грит? Или си алергичен към грит? Билков чай, вода, захар и мляко. Да, тук е добре. Тук едно има, което е окей. Да. Опа, чакай малко. Вода, захар и мляко, всъщност много интересно. Корени. Кое е това за закуска или следобедна? За следобедна. Ще има То корени. вместо корени, нали? Кисела каша. Ариан от кисела каша. Чакай, дай да снимаме, елата. И дали с екстракт от мамка му? Ариан от кисела каша. Добре. Алергин мляко. Стига да и ви, Не пречиш. мога да видиш. Така. Опа, затвори вратата. Безплатно. Ритуалното ли? Или Чакай, на Това къде трябва сме? да го разгледаме. Иви, ти не пипай сега, защото бати го ръководи. Бати го безплатно управлява. таратор, кисело мляко, кръставици, Да, това е ясно вече. Това вече да ми е смешно. крем, супа, тиква, картофи, моркови, лук, олио, сол. Това е правилно. Салата, айсберг с домати, череши. Череши. Крем супата. Салата, Череши. айсберг, череши, домати. Това май... Това Чери е... домати си. Някой е ползвал някакъв преводач, дето го е превел доста нескопосано от английски. Или какъв език. Свинско с кисело зеле 300 грама, свинско месо, кисело зеле, олио, сол. Това е правилно, браво. Пилешко филе с сусам, задушени картофи. Филе, каша, масло. Каша, сусам, бръсно, Бръсне. яйца и картофи. Брашно, масло, мляко, сусамово семе, яйца. Да, това е. Кашкавал баница с картофено пюре. Кашкавал баница с картофен пюре. Добре. Кашкавал, яйца, олио, бръсно, сол, пикантно мляко. Пикантно мляко. С екстра къри. Мляко с къри. Бръсно, глутен, оил, грит, яйца. Добре. Свърши ти времето. Продължаваме запис. Да, значи отиваме от четвъртъка. Четвъртъка. Меню сутрешна закуска. Правилно? Добре, давай да Виж гледам. меню. Макарони с сирене, макарони, сирена, масло. Добре. Сезонни плодове, връзки, ябълки, смачкани, сливи, банан, портокали. Това е също като по-рано. Меню сутрешна тортила с кашкавал и мезо. Мезо. Тортила, доматен сос, мезо, кашкавал. Алергия, брашно, глутен, мляко. Сезонните Тортилата плодове. има алергия, някакво дявол. Смачкани сливи. Дачи, добре. Меню следобедна закуска. Меденка 80 грама. яйца, Брашно, да, захар, тук е мед, нищо. Мед, Айрян. Кисел каша, вода. Ще кажа. Киндер пингуи. Да, киндер пингуи и айряна. Пинги. Безплатно ритуално меню. Таратор 300 грама. Кисело мляко, кръставици, олио сол. Минестроне, това е вид супа. Минестроне с паста АБЦ. Епси. Картофи, моркови, лук, олио сол, паста. Бокареш ти приседна тук от това меню. Салата, домати и кръставици. 100 грама. Домати, кръставици, сол, олио, оцет. От добре. Пиле пармезано, Пилеме пармезано, добре. картофено пюре. Какви съставки има? Филе. Филе от филе. Да, това е железна логика. Месо. Значи има филе от филе и месо. Добре. Месо, яйца, магданоза и пармезан и олио, картофи, масло, пикантно мляко и сол. Кое искаш да Кюфтета направя? по-черпански. И така Милано мезо, Милано мезо. яйца, лук, бисквити, моркови, домати, блокчета,
картофи, сол, олио и червена гъба брашно. Червена гъба. Това не си го поръчай, Боби. Червената гъба ме притеснява. Виж маш, яйца, олио, сол, прасета. Значи не е едно. Много прасета има тук. Въпрос по математика. Колко прасета мога да сложим в мишмаш от 300 грама? Ей, за това не харесваме математиката. Свършва ми мястото. Томати и сирена. Това ли е? Алергени кашеви яйца. Кашеви яйца. Давай, Това ли е? свърши. Чакай. Добре. Това е за вторник. 10 минути грешки имаме на една страница. Мисля, че е достатъчно. Поздрави на екипа на сайта на Smarter Card BG. Там тази седмица ще пропусне менюто, дано другата да е така. Мамка му! Мамка му.